От отчаянието след фалита и изпадането в четвърта дивизия през 2012 година, през трите промоции в рамките на следващите четири сезона, завръщането в шотландския премьершип, отпадането от миниатюрен люксембургски клуб в Европа, назначението на Стивен Джерард и изграждането на чудесен състав спечелил шампионската титла на Шотландия през 2021 година до петия европейски финал в клубната история. Всичко това само за 10 години. Приключението на Рейнджърс е изумително. В момента сините от Глазгол изживяват приказната си мечта. Обръщаме и специално внимание с детайли тактически и статистически в следващите минути на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники и вие сте с канала Board the Game. Преди броени дни Рейнджер се класира за финала на Лига Европа, който ще се проведе на 25 май на Естадио Рамон Санчес Писхолан в Севиля срещу Айнтрак Франкфурт. Очаквани фантастичен финал, най-вече защото привържениците и на двата отбора са зашеметяващи. Представям си колко десетки хиляди от тях ще се изсипят в Севиля. Ще настане празник, надяваме се, без инциденти и съответно именно феновете ще направят това събитие феноменално от гледна точка на подкрепата и на любовта, която изпитват към своите любими клубове. Ще направим в следващите минути бърза ретроспекция на това, което се случи на Рейнджерс последните 10 години, защото то е меко казано впечатляващо. Сигурен съм, малцина от феновете на отбора, знам, че има такива и в България, доста, които имат предпочитания, дали към Рейнджерс, дали към Селтик. Може да не са някакви страстни привърженици, но а, имат предпочитания към един от двата клуба. Та малцина са вярвали дори сред привържениците на сините от Глазго. Преди 10 години, когато клуба изпадна в администрация, фалира, беше прият от футболната лига на Шотландия и започна четвърта дивизия, че съответно само 10 години по-късно едно, че отбор вече е спечели пак шампионска титла на Шотландия, още повече, че ще бъде на пети европейски финал в своята история, първи от 2008 година. Но за финалите след малко. Първо да погледнем изкачването отново до шотландския премьер, си, че през 2013, още при първи си сезон в Лига 2, рейнджърс напълно подменен с но все пак беше по-класен от останалите тимове, успя да си спечели директно промоция за Лига 1, втора поредна такава през 2014 година. През 2015 беше загубен с един на 6 плейофния финал от Мъдървел за изкачване в премиършип и вече година по-късно се стигна и до завръщането в шотландския елит. Само, че там започнаха някои проблеми. Да не забравяме, че Рейнджърс uh, не стартира така, както очакваха привържениците. Директно да възобнови битката с Селтик за първото място. Имаше един по-плавен процес, видях, че вече на най-високо ниво на ще му трябва повече време за да си върне uh, класата, формата и съответно реномето uh, и съответно стигайки до шампионската титла на Шотландия. Затова имаше леко зациклене, като най-тежкият момент беше едно отпадане от един скромен люксембургски клуб в, ако не се лъжа, първи елиминационен кръг от квалификациите на Лига Европа и дори, честно казано не се сещам името в момента, но и няма особено значение. Това беше клуб, който в Европа до този момент беше отбелязал само един гол, имаше само един матч или нещо подобно. Изведнъж отстрани Грант като Ренчерс, по това време се е още с 54 шампионски титли на Шотландия. Така стигаме до, разбира се, повратен момент в най-модерната история, пък изобщо в историята на Рейнджерс. Назначението на, на Стивън Джерард на 4 май 2018 година, три дни по-рано, беше освободен предишния наставник, ако не се лъжа по памет, той беше португалец. Джерард успя не само чрез това, което беше научил дори от Юрген Клоп, изобщо с своите виждания за играта, да започне един процес на обновяване на отбора, на привличане на точните футболисти, изграждане на много интересен, много красив игрови стил, защото да, Рейнджерс има а, тези стандартни за шотландския футбол чисто физически качества, битка биткаджиството, борбеността, а, страхотно влагане в много ситуации, мощ, тичане, бягане за всяка топка. Но в същото време Рейнджерс не е типичен шотландски представител, нещо, което между другото въжи за Селти в последните години. Играе се вече много по-модерен футбол, комбинативен, а, добро изграждане на атаките, компактна игра в защита. Рейнджерс просто си знае силните страни. И Джерард по този начин успя да изведе има през 2021 година до първа титла от 10 години и то обърнете внимание го направи без загуба с актив от 102 точки. Границата от 100 точки беше прескочена, като нещо подобно без загуба Ренчер да спечели титлата да се случи за втори път в историята. Но вижте, първия е през сезон 1898-99, тогава само в рамките на 18 мача, сега се изискват поне два пъти повече, не трябва да загубиш, за да се поздравиш отново с такова постижение. То беше абсолютно. Феноменално! И още по-важното за феновете на Рейнджърс, това, че чрез шампионската титла през 2021. Селтик не успя да стигне до рекордните 10 поредни титли на Шотландия, което разбира се сигурно, много се харесва на сините а, привърженици. От там на сетне а, Рейнджерс имаше своите добри сезони в Европа, още по времето, когато спечели титлата, а, стигане до елиминационни фази на Лига Европа и така нататък. Но ви припомням, че в началото на този сезон Рейнджерс загуби вече като шампион в квалификациите на Шампионска лига от Малмио, който пък после знаем добре, игра с а, Лудогорец и успя да се класира дори за груповата фаза. Това беше, разбира се, разочарование. От там се заговори в Шотландия и той имаше много такива стати, най-вече анализи, разбира се, на хора, които внимателно следят развитието на отбора, че този отбор вече е изчерпан от гледна точка на прогрес в Европа, на възможности на игра, че е достигнал лимита си и не може да надскочи себе си. Тоест, .е. никой не му чертаеше добро бъдеще. Още повече, след като Джерард напусна в посока Астан Вила, вече в развитие на сезона. Беше заместен от Джован Иван Бронхорст и въпреки тази промяна, въпреки наистина съмненията около възможностите на момчетата, защото се казваше и дори сега се твърди, това е последният сезон, в който точно този отбор ще бъде съставен по този начин. Ще бъдат направени най-вече най-вероятно продажби през лятото на важни играчи и то за а, много големи суми. И това е причината на мнозина да вярваха, е, че Ренджър ще доиграе сезона, надали ще успее дори да се пребори с Сетик за шампионската титла. Сега знаем, че е така много трудно това ще се случи а, в момента, в който снимаме видеото. Има три кръга до края на сезона в Шотландското първенство. Разликата е 6 точки в полза на деталините, но всъщност Рейнджерс доста дълго време водеше от първа позиция, само до преди около 3 месеца, ако не се лъжа. Успя отново да покаже чудесен футбол, да се справи в груповата фаза на Лига Европа, въпреки че не започна убедително. Стигна до елиминациите, след малко ще обърне внимание на пътя, както точно това се случи и стигането до пети европейски финал. И въпреки наистина тези очаквания за тръгване по на надолнището, за някакъв спад в представянето, в изявите, Рейнджърс е на пети европейски финал история. Първи от 2008 година, вярвам, че много хора все още си спомнят двубоя на стадион Сити в Манчестър, загубен от Зенит с 0 на 2 в Манчестър. Тогава имаше 200 000 привърженици на Рейнджърс пристигнали в Манчестър. Разбира се, доста по-до Манчестър, спрямо се виле, е доста по-удобен, но съответно техните любимци загубиха мача. Така те си остават от 4 предишни финала с един единствен трофей. Купата на носителите на национални куби през 1972 година победа срещу Динамо Москва с 3 на 2 на финалната среща, която се играе в Барселона. Преди това два загубени финала. При първия още имаме финална среща за трофея в два мача. Фиорентина печели с 2 на 0 и 2 на 1. Съответно общ резултат 4 на 1 през 61-а година. Пак за КНК. И в същия турнир 6 години по-късно Бар Мюнхен, вече в Нюрнберг, когато финалния мач е в една среща, успява да спечели срещу Рейнджерс. Като Градският съперник Селтик, другия шотландски гранд, също има само един европейски трофей в историята си, но с скромната разлика в кавички, че това е купата на европейските шампиони през 1967 година а, и съответно пък изминаха 50 години от а, тази купа на носителите на купи за Рейнджерс и съперниците все още от гледна точка на самохвалство на гордост, разбира се, изтъкват този кеш, а, който Селтик притежава от 1967. Сега Рейнджерс с Лига Европа не може да изравни такова посещение, но поне вече ще има евентуално един много по-престижен трофей. И нека погледнем все пак начина по който Рейнджерс премина през 4 елиминационни кръга, защото остана втори в своята група. Той трябваше да започне още от първия плейофен кръг, но въведение в турнира Лига Европа през този сезон. Там Забележете отстрани фаворита на всички букмейкари по това време за триумф цялостнов на преварата, Борусия Дортмунд спечели с 4 на 2, като гост, след това направи 2 на 2 от дома и продължи напред. На осми на финалите Цървена звезда, още един тежък съперник, който изненадващо за мнозина спечели а, своята група, директно игра на осми на финал и разбира се за Ренджерс предстоеше тежко гостуване при реванша в Белград, за да си го направи по-леко и по-спокойно. Тима на Джован Иван Бронхор спечели с 3 на 0 при домакинството и след това загуби с 1 на 2 като гост и с общия резултат 4 на 2. Става още по-сложно. Брага на четвърт финал. Изключително опитен турнирен отбор. Аз си признавам, че лично моите очаквания бяха, че Брага ще се справи с Рейнджерс и в първия и във втори матч. В първия победа с 1 на 0 в Португалия за домакините. На реванша на Айброкс 2 на 1 в редовното време, 3 на 1 след продължение и Рейнджърс отново продължи напред, използвайки изумителната подкрепа на своите запалянковци, който не си разпределя добре мястото на дъската. Накрая се налага да сложи полуфинала тук горе, но исках да го сбивам тук с някакви ситни букви. Така и така не се славя с невероятен кръснопис. Надявам се, че разчитате. Знам, че синьото а, не е, поне този маркер не е идеалният цвят, за да изпъква толкова ярко, но мисля, че се ориентирате достатъчно добре, пък и все пак ви разказвам, не само ви показвам. На полуфиналите Лацик, ясно е отбор с огромни амбиции, но с по-кратка история от 2009 година. След като и Лацик спечели с 1 на 0 домакинството си в първия матч, отново обрат а, при домакинството а, на Айброкс, пак пред 50 000 зрители, 3 на 1, като резултата беше 2 на 1 до 80-та минута, Рейнджерс с 2 на 0 още през първото полувреме. Всички, вярвам, добре знаете как се разви мача. Но още един обрат, още един обрат и то страхотен, чрез който Рейнджерс успя да се класира за финала в Севиля, който предстои на 25 май. Искам да ви покажа първото попадение в мача, което отбелязах футболистите на Ван Бронхор, защото там наистина те справиха страхотно и от чисто тактически план за разбиране на ситуацията показаха и техника, и възможности, и директните си атаки. Нека да видим тази ситуация вече от другата страна на дъската с магнитите. И така вече виждате другата страна на дъската, където мога да използвам и а, Тебешир. Имаме едно не чак толкова идеално разчертано като пропорции футболно игрище, но не съдете само мен да ви кажа честно, и дъската е малко крива, така че трудно човек да оцели правите линии. Но какви да е към ситуацията? Виждате подредбата на футболистите при атаката на Рейнджерс в 19-та минута, когато капитана Джеймс Тавърниър влезе през дясното крило и успя да открие резултата и предизвика емоционален взрив, както често казвам по трибуните на Айброкс. Няколко важни неща. Анхелинио е човека, който пази Тавърнир. Ясно, Анхелинио е страхотен в нападение, мисля всички знаят това, но в защита има своите пропуски определено. Ще се мръдна, за да видите, че топката е в Борна Баришич, това е левия бек на Рейнджърс. Той прави едно много стандартно във футбола изнасяне с дълго подаване по крилото, като топката е за Глен Камара срещу Баришич обаче е Бенемит Хендрикс, който в схемата на Доменико Тедеско и Разен Баш Порт Лайпциг играе като десен халфбек. Той излиза много високо по игрището за да което означава, че зад гърба му в защита е централният защитник Клостерман, който обаче по дефиниция също е бек, крайен защитник. И това е причината в нападение, това е в стила на Лайцик, той да се изнася също доста напред по крилото, Хенрикс така си става абсолютно крило, а пък Клостерман играе под него, зад него, прощавайте, и съответно той осигурява числено предимство на фланга, за да може по този начин Лайцик да има предимство. Тоест, дупката първо Клостерман запълва и подсигурява позицията тук на Хенрикс, и в защита Кевин Кампъл, който по принцип е дефанзивен халф, съответно влиза в тройката централни бранители, за да попречи на Глен Камара да получи топката. Това са основите тук, имайте предвид. Така, Глен Камара обаче получава топката и успява страхотно да я запази. Кампъл се опитва в гръб да му я отнеме, Клостерман също идва, като зад Клостерман е Райан Кен, друг главен герой в ситуацията, след малко ще видите. Докато Клостерман иска да помогне на Кампъл за да отнемат на Камара, той по страхотен начин запазва топката между двамата. Райан Кент никой не го пази, той е изключително бърз, много техничен и се по край тези двамата. Камара с чудесна техника успя да запази равновес и показа и физическа мощ. Ще се преместа от тази страна, може би е по-добре, за да се вижда. Успява между двамата съперници да подаде топката към Райан Кент. Но в този момент Джо Ларибо вече е някъде тук. Имаме Вили Орбан завърнал се след наказание от първия матч, във втория играе. До него е Йошко Гвардио, един страхотен млад защитник, за когато съм сигурен, че в бъдеще много пъти ще става дума. Анхелиньо съответно вижда, че Тавърнир започва да приближава наказателното поле, отдръпва се назад. Когато Кент пробива, Клостерман остава с него, преследва го, но не успява да предотврати. Крайна сметка явно се оказа, че се прави подаване в тази ситуация. Голач си се връща около гол линията, разбира се. А Рибо минава за двамата централни защитници, за да очаква топката. И сега тук отново идва проблема с Анхелиньо и неговите липси на ориентация в защита. Той много добре вижда, че Тавърнир е около него, само че гледа топката, не е обърнат дори с лице към вратата, така че да реагира. И когато Райан Кент подаде топката на втора града, там успява Тавърниър да изкочи и да отбележи. Така пада попадението. Виждате някои наистина елементарни, а, поне за такова равнище, за полуфинал на Европейски клумен турнир. Не би трябвало Лайцик да допуска точно такива грешки. Ангелина чудесен в нападение, но в защита продължава да не е особено полезен. И тук Ренджер се възползва, това е генералният извод, с един много директен подход от а, точно липсата на добра подредба в този момент в защитата на Лайцик, от тази смяна на позициите, за която и аз ви обясних преди малко, за да до своето попадение. Ще кажете изумително е как десния бек Тавърниър вкарва гол. Не е толкова изумително. Ето защо. Обратно към писанията, но не си мислете, че те са същите. Подменил съм ги още пет опорни точки. Ще гледам максимално бързо да мина през тях, тъй като съм наясно, че видеото така или иначе вече е дълго. Капитан. Лидер, много добър защитник, но още по-добър нападател. Това е Джеймс Тавърниър, десния бек на Рейнджърс, който през миналия сезон впечатляваше мнозина с огромното си количество асистенции. През този сезон пак си ги има 16 във всички турнири до този момент, само че започна да вкарва още повече голове. Да, той изпълнява пряк свободни удари, дуспи, заради това бележи повече попадения, но все пак 16 гола за сезона с 16 асистенци от Десенбек. Това е страхотно и разбира се показва игровия стил на Таварнир е много активен по крилото, включва се в атаките, докато от другата страна Борна Баришич често е по-предпазлив и се задържа близо до централните защитници, докато Таварнир си атакува по дясното крило. Седем гола в Лига Европа, с които обърнете внимание, той почти сигурно ще спечели голмайстърския приз в турнира през този сезон и седемте си попадения вкара в елиминациите, т.е. може да прецените колко решителни. А, са те а, мисля, че поне 6 от головете паднаха на Айброк, също така 7 гола в а, а, основната фаза на Лига Европа, с което е лидер при голмайсторите и 9 общо, като имаме предвид и квалификационните мачове, които Ренчерс трябваше да изиграе два такива преди да влезе в груповата фаза, така че общо 9 гола в Лига Европа и води дори в тази обща класация Джеймс Таверниер. Десен бе голмайстор, на мисля, че се случва много пъти и скоро ще си направя труда да проверя дали е имало друг такъв случай. Продължаваме с седмата точка. Много набързо Рейнджерс постигна обрата си и успя да отстрани Лайпциг без нападател и в двата матча. Говорим за централен нападател. Фредо Морело скарал 19 гола през сезона и Кемар Руф с 16 попадения и двамата бяха контузени и не взеха участие в срещите. За Руф имаше съмнения за реванша, но дори не попадна сред резервите. Така че Джован Иван Бронхорс показа, че и без централен нападател той разполага с нужните хора, с нужната мотивация, а, за да може отбора му да играе в мача за титлата. Малко ли е по-впечатляващо е, така да го кажа, Алан Макгрегор да бъде на вратата на сините от Глазгол на 40 години, след като той беше в състава и през 2008 за финала с Занит, за който стана дума по-рано. Тогава обаче поради контузия нямаше как да играе в тази среща. В първия си период за Рейнджерс изигра 278 мача от 2018 насам. Има 182 двубоя на 40 години и вижте в Лига Европа през този сезон има 14 мача, като във всичките е бил титуляр. Но тук не говорим, а, че той е на вратата само заради опита и реномето си, че няма млади талантливи вратари, които могат да го изместят. Не. Тук става дума за неговите качества. Той продължава да ги демонстрира. И в реванша срещу лацик направи едно грандиозно спасяване, много важно. Така че Магрегър на 40 години, навършени през януари, продължава да бъде страхотен. Продължавам към девета точка. Нека не забравяме успехите на Рейнджърс. 55 титли на Шотландия. Те са рекордни. 33 купи, 27 купи на лигата. Това също е рекорд. Споделен такъв с Селтик за 7-те требала. Рейнджърс е на второ място в историята на клубния футбол. Говорим за клубове по целия свят. Поспечелени трофей само египетския ал Ахли все още пред сините от Глазго. И завършваме с това, че феновете, както и споменах и по-рано, ще залеят Севиля и те ще бъдат, разбира се, едно от основните оръжия, основно вдъхновение отново за своите любимци на Естадио Рамон Санчес-Писхон в Севиля на 25 май, когато обаче от другата страна ще има изумителните също така привърженици на Айнтрак Франкфурт. Чакаме матча с нетърпение да се надяваме, че станем свидетели на истинско шоу, но в Севиля ще има огромно количество фенове там и. По Полицията ще си има доста а, занимания. Ще трябва да бъде много внимателна как откъде преминават феновете да не се срещат, но пък накрая може да се окаже, че а, са и приятели. Ако вие знаете дали има някакви отношения между феновете на двата отбора, дали приятелски, дали пък а, съответно се считат за съперници, може да ми го споделите в коментарите. А, оставете ни един палец, ако днешното видео ви е харесало, постарахме се да бъде максимално интересно. Искахме наистина да съберем 10 опорни точки за тази феноменална история, която Рейнджер спише в последните 10 години. Години. ако не ви харесва видеото, знаете, че има а, възможност да реагирате и по този начин. Споделете ми в коментарите какви са вашите очаквания за финала, кой ще спечели, впечатлени ли сте от това, което направи Рейнджерс или го считате за нормално, предвид, че все пак това е клуб от огромен ранг с невероятно РММ, с изумителна история, изобщо над 150 години вече, кога е създаден през 70-те години на 19-ти век. Така че споделете ми, да се ще чуя и вашето мнение по тази тема, изобщо за турнира Лига Европа, какво ви е впечатлило през този сезон и съответно пък за хората, които не са наши абонати, много добре знаете къде е бутона да станете нови такива. Си заслужава, защото съвсем скоро следете канала ни, някой от вас ще има възможност да спечели една от тези оригинални връзки на Лига Европа, както и нещо друго. По случай, че дори в момента, в който снимам видеото, вече сме с над 500 абонати. Благодаря на всички и бъдете с нас следващия път на Board Game.